За първия певец Давидов псалом. Блажен онзи, който се грижи за немощния. В зъл ден ще го избави Господ. Господ ще го пази и ще продължи живота му. Блажен ще бъде той на земята и ти няма да го предадеш на волята на неприятелите му. Господ ще го подкрепя на болното легло. В болестта му ти ще преобърнеш цялото му легло. Аз казах: Господи, смили се над мен, изцели душата ми, защото се греших пред теб. Неприятелите ми говорят зло за мен, като казват: кога ще умре той и ще загине името му? И ако дойде един от тях да ме види, говори престорено, събира в сърцето си всичкото зло, което забелязва, и като излезе навън, го разказва. За мен шепнат заедно всички, които ме мразят. Против мен измислят зло, като казват: някаква лоша болест го е сполетяла, и като е легнал, няма вече да стане. Да, самият ми близък приятел, на когото имах доверие, който ядеше хляба ми, вдигна своята пета против мен. Но ти, Господи, смили се над мен, изправи ме и ще им отвърна. От това зная, че твоето благоволение е към мен, понеже неприятелят ми не тържествува над мен. А мен ти ме поддържаш в непорочността ми и ме утвърждаваш пред лицето си до века. Благословен да е Господ, Израилевият Бог, от века и до века. Амин и амин. За първия певец. Поучение за Кореевите синове. Както еленът пъхти за водните потоци, така душата ми въздиша за теб, Боже. Жадна е душата ми за Бога, за живия Бог. Кога ще дойда и ще се явя пред Бога? Моите сълзи ми станаха храна денем и нощем, като непрестанно ми казват: къде е твоят Бог? Изливам душата си дълбоко в мен, като си напомням това, как отивах с множеството и завеждах шествието в Божия дом, с глас на радост и на хваление, с множеството, което празнуваше. Защо си отпаднала, душо моя, и защо се смущаваш дълбоко в мен? Надявай се на Бога, защото аз още ще го славословя за помощта от лицето му. Боже мой, душата ми е отпаднала дълбоко в мен, затова си спомням за теб от земята на Йордан и на планините Ермон, от гората Мисар. Бездна призовава бездна с шума на твоите водопади. Всички твои вълни и развълнувани води преминаха над мен, но пак денем Господ ще заръча за мен милостта си, и нощем песента му ще бъде с мен и молитвата към Бога на живота ми. Ще кажа на Бога моята канара: защо си ме забравил? Защо ходя нажален поради притеснението от неприятеля? Като че смазват костите ми, противниците ми ме укоряват и непрестанно ми казват: къде е твоят Бог? Защо си отпаднала, душо моя, и защо се смущаваш дълбоко в мен? Надявай се на Бога, аз още ще го славословя. Той е помощ на лицето ми и Бог мой. Съди ме, Боже, и защити делото ми против нечестив народ. Избави ме от измамлив и несправедлив човек. Понеже ти си Бог на силата ми, защо си ме отхвърлил? Защо ходя нажален поради притеснението от неприятеля? Изпрати светлината си и истината си, те нека ме водят, да ме заведат в твоя свят хълм и в обиталищата ти. Тогава ще вляза при Божия олтар, при Бога моята превъзходна радост, и с арфа ще славословя теб, о Боже, Боже мой. Защо си отпаднала, душо моя, и защо се смущаваш дълбоко в мен? Надявай се на Бога, защото аз още ще го славословя. Той е помощ на лицето ми и Бог мой. За първия певец. Поучение за Кореевите синове. Боже, с ушите си сме чули, нашите бащи са ни разказвали, какво дело си извършил в техните дни, в древните времена. Ти си изгонил с ръката си народи, а тях си насадил. Съкрушил си племена, а тях си разпространил. Защото не завладяха земята със своя меч, нито тяхната мишца ги спаси, а твоята десница и твоята мишца и светлостта на твоето лице, защото твоето благоволение беше към тях. Ти си цар мой, Боже, заповядай да стават победи за Яков. Чрез теб ще повалим неприятелите си,
чрез Твоето име ще стъпчем онези, които се повдигат против нас, защото няма да уповавам на лъка си, нито ще ми избави мечът ми, защото Ти си ни избавил от противниците ни и си посрамил онези, които ни мразят. С Бога ще се хвалим всеки ден и името Ти ще славословим до века, но сега Ти си ни отхвърлил и посрамил и не излизаш вече с нашите войски. Правиш ни да се върнем назад пред противника и мразещите ни ни обират за себе си. Предал си ни като овце за ядене и си ни разпръснал между народите. Продал си своя народ за нищо и не си спечелил от цената им. Правиш ни за укор на съседите ни, за присмех и поругание на онези, които са около нас. Правиш ни за поговорка между народите, за кимване с глава между племената. Всеки ден позорът ми е пред мен и срамът на лицето ми ме покрива поради гласа на онзи, който укорява и хули, поради неприятеля и отмъстителя. Всичко това дойде върху нас, обаче ние не те забравихме, нито станахме неверни на Твоя завет. Сърцето ни не се върна назад, нито стъпките ни се отклониха от Твоя път, макар Ти да си ни съкрушил в пусто място и да си ни покрил с мрачна сянка. Ако сме забравили името на нашия Бог или сме прострели ръцете си към чужд Бог, то няма ли Бог да издири това, защото Той знае тайните на сърцето? Не, ние сме убивани заради Теб цял ден, смятани сме като овце за клане. Събуди се, Господи, защо спиш? Стани, не ни отхвърляй завинаги. Защо криеш лицето си и забравяш неволята ни и огнетението ни? Защото душата ни е снишена до пръста, коремът ни е прилепнал до земята. Стани да ни помогнеш и ни избави заради милосърдието си. За първия певец по криновете, псалом за Кореевите синове, поучение, песен на любовта. От сърцето ми извира блага дума, аз разказвам делата си на царя. Езикът ми е перо на бързописец. Ти си по-красив от човешките синове, на устата ти се изля благодат. Затова те благослови Господ до века. Припаши меча си на бедрото си силни, славата си и величието си, и във величието си язди победоносно, в полза на истината и крутостта и правдата, и твоята десница ще те предвожда към чудни неща. Стрелите ти са остри, забиват се в сърцата на царските врагове, племената падат пред теб. Твоят престол, Боже, е до вечни векове, скиптърът на твоето царство е скиптър на правота. Възлюбил си правда и си намразил нечестие. Затова, Боже, Твоят Бог те е помазал с миро на радост повече от Твоите събратя. На смирна и елое и касия миришат всичките ти дрехи. От слоново костни палати струнните инструменти те развеселиха. Царски дъщери има между Твоите почтени жени. Отдясно ти е поставена царицата в офирско злато. Слушай, дъще, и виж, и приклони ухото си, забрави и народа си, и бащиния си дом. Така царят ще пожелае твоята красота, защото той е господарят ти, и ти му се поклони. И тирската дъщеря, даже и богатите от народа й, ще търсят благоволението ти с подаръци. Всеславна е царската дъщеря във вътрешността на палата, облеклото й е златотакано, ще я доведат при царя с вязани дрехи. Нейните другарки, девиците, които я следват, ще ти бъдат доведени, с веселие и радост ще бъдат доведени, ще влязат в царския палат. Вместо бащите ти ще бъдат децата ти, които ще поставиш за князе по цялата земя. Ще направя името ти да се помни през всичките поколения, затова племената ще те възхваляват до вечни векове. Мъдростта съгради дома си, издяла седемте си стълба. Закла животните си, смеси виното си и сложи трапезата си. Изпрати слугите си да викат по високите места на града. Който е прост, нека се отбие тук. И на безумните казва: елате, ящи от хляба ми и пийте от виното, което смесих. Оставете глупостта и живейте, и ходете по пътя на разума. Който поправя пресмивателя, навлича на себе си срам, и който изобличава нечестивия, лепва на себе си петно.
Не изобличавай пресмивателя, да не би да те намрази. Изобличавай мъдрия и той ще те обикне. Давай наставление на мъдрия и той ще стане по-мъдър. Учи праведния и ще стане по-учен. Страхът от Господа е начало на мъдростта и познаването на святия е разум. Защото чрез мен ще се умножат дните ти и ще ти се прибавят години на живот. Ако станеш мъдър, ще бъдеш мъдър за себе си. И ако се присмееш, ти сам ще понасяш. Безумната жена е бъбрива, проста е и не знае нищо. Седи при вратата на къщата си, на стол, по високите места на града, и кани онези, които минават, които вървят право по пътя си, като им казва: който е прост, нека се отбие тук, а колкото до безумния, на него казва: крадените води са сладки, и хляб, който се яде с кришум, е вкусен, но той не знае, че мъртвите са там и че гостите й са в дълбочините на ада.